Не съм оператор. Защо не съм оператор? Тя го няма. Това тръгваш надолу. Ама не се. Не се. Почи така. Давай. Що така? Не, по-естествено. Значи да, тръгвай. А, човек, аз не знаех, че... Не знаех, че... Чакай, не аз удрям по него, ти ми тръгваш от тук. А, така ли? Тръгваш към мен. Не, тръгваш към мен с другата ръка. Другата? Да, аз се от тук те хвърлям. Чакай, върховата. Ти няма какво да падаш така. Ти си елиминирана, бе? Да. Ти си мъртва. Да. Е, трябва да падна. Не, бе, съвсем много, бе, само по един. Казваш така, Рао. Ти ако искаш и остави, тръгваш. Замахваш движението, тя се кара. Е така. Да. Нали, не го спираш в мен, а го продължаваш е това правиш. Значи ти правиш е това, чакай. Само че оттава се направиш е така. Е това движение правиш. Това е така. Да. Е така. От тук, това се спора така. Да. След това той. Той е някакъв невинен зрител. Залягаш, от тук ти излизаш. Аз те удрям няколко пъти. От тук се обръщам, да, ти го прескачаш него и ни замахаш и аз ти... О, прескачам го! Няма, аз тръгам се сега тръгам. Чакай, дай твоите техните да не измислиме точно. Да. Значи аз тук както съм направил така, ти пристигаш срещу мен. Да. Значи първо и... И удрям тук. Видим лака, да, ти падаш. Чакай, бе, аз подобрява, ще съм се такова и ще те удряме. Не, ти се паш не, не. Сега ще паш на много бързо, аз какво казвам. Ти скачаш през него. Да, за момента можеш. Скачаш през него, тръгваш ми тук и аз те се валя на земята. Ама, може тук няма къде да го направим. Да, ти няма се виждаш вече в кадър. Разбираш? Само ще вижда прехвърлянето. Тоест, това не е реален бой, правилно така няма да стане. Вие това е за кино го правим. Абсолютно. Така, какво правим? Аз нямам те. Мале, значи за те, какво включвате места? Не тръгам от тук. И не, прио вие ми казвате. Предай се. Ами, моля, дай пари да. Вие три дивата, в кой ми казвате предай се. И аз си казвам. Ние трябва да това и вие се предайте. И това... Как ви разлетели? И това и он казва... И аз пасваме една чаша и тя... Не, и ти всеки ще има реплика, примерно... Ти какво да кажеш? Как ви разлетели? Как ви му към да смешни това? Да, Рао казва... Да, Рао казва... А не, и он казва некой друг път. Ти казваш... Така сме. Допаднете го. Не, напънете го! Не, да го елиминираме. Предайте се, казвате тримата във хора. Предайте се. Айде. Склад, крилче, раз, два, три и... Предайте се. Вие се предайте. Елиминирате го. Добре. Ама чакай, друго дяга. Значи, първо това каза е блекъв и смешник и се реки. Да, така ли? Да. Значи, айде да учи цяло. Да. Те се свирам. Не, сега правим репетиции само. То се свирам. Да. Аз се казвам да не. Предайте се, казвате тримата. Ако искаш ти първо да кажеш този трек. Аз първо казвам не. Добре, аз както ми каза е клейка без мъщник. Ти каза е лист. Ай, аз бих се отпаднал в края вече. Ама, аре, раз, два, три, тримата. Раз, два, три. Предай се! Вие се предайте. Хе, едва ти чешника. Ей, мина ли тъго? Не мога да се държа.
А предишния път измисли роботи бяхме с него. Щяхме да участваме в една в един скетч, ама се подали. Айде! Да, аз имам една. И знаеш, аз имам! Аз имам такава на майка ми. Стига бе, Вено ли имаш? Не, наляво, наляво. Въпреки, че има логика. Никакво бочи. Това как се... Ма нещо бой, това е такова, че... Има без сценария. А? Няма сценария. Да, вие сте лекари. И вие по едно време усещате, че... А, мамо, това как се случава, бе? Начало. Сестра! Сестра! Пуснете ме, свобода! Свобода! Искам свобода! Искам свобода! Искам свобода! Искам свобода! Искам свобода! Пуснете ме на бърга! Пуснете ме! Пуснете ме! Искам милиграма! Екстендин! Екстендин! Чехи, че му закрихте лицето, бе хора. Чакай, нищо не става с тази лампа, бе! Пуснете ме! Кой си? Кому бе? Да не убим 4 милиграма, а? 5 милиграма? Айде. Защото във вагона няма джам. Защото във вагона няма джам. Защото във вагона няма джам. Къс джам, бе? Защото във вагона няма джам. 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 Сега коя песен пееме? Сега коя песен пееме? Сега коя песен пееме? Ставаш за тя, бе? Сега коя песен пееме? Кой ги ще пае? Аз съм вокалиста на групата. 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 Съм букалуща на глупата. Просто е много сериозна. Много са зле нещата. Много на зле отиват нещата. Ситуацията е много, много сериозна. Да, много са зле нещата. Много са зле нещата, да. Сега коя песен пееме? Защо не бяха говорите песен? Преди години, когато преди години, когато рок-н-рол беше млад. Преди години, раз, два, три, четири. Преди години, когато рок-н-рол беше млад. Преди години, когато рок-н-рол беше млад. Беше мал. И беше